днес сутринта около 9.15 получихме адрес за мъж около 30 годишна възраст с травма на главата, паднал пред дома си. Отидохме на адрес за около 5-6 минутки, няма и толкова. И намерихме мъж, който беше в къщата си, в леглото, в будно състояние, беше буден, но не беше много адекватен. Имаше травма на главата и имах съмнение за комоцио. Затова по най-бързия начин оправихме нещата и уредихме да транспорт до Пирогов. Транспортирахме го в Пирогов и тук го предадох на екипите, които го поеха. При първоначалните прегледи в Пирогов казва, че е бил отвлечен за преди известен период време, който не се уточнява какъв е. Сигналът е подаден от близък негов приятел. Не, до толкова не ме лъжи паметта. От началото на септември месец е обявен за издирване с европейска заповед за арест. Тогава се проведе и множество оперативно-издирвателни мероприятия, включително и с много партньорски служби. Нито от тях, нито от близки, нито хора от неговото обкръжение до сега ние сме имали сигнал за някакви неправомерни действия. Ние въобще нямаме информация за извършено отвличане към този момент. Проверени са адреси на всичките му близки, разпитвани са близките му, шофьорите му, дамата с която съжителства и неговите роднини. Никой от тях не е заявил в нито един официален разпит, че Стайко Стайков е отвлечен. Днес сутринта в 9 часа, преди обаждането на телефон 112, специализирана прокуратура е входирана писмена молба, подписана от това лице, от неговия адвокат, в която пише, че той вчера на 27 януари е разбрал, и го пише това в молбата саморъчно, че е издирван и остава в готовност да сътрудничи на разследването.